Мой гост е доктор Николай Болтаджиев, председател на управителния съвет на Сдружението на частните болници в България. Казахме в началото, вие очаквате в Държавен вестник да бъде публикувано решението на правителството за приемането на здравната карта, за да отново да обжалвате тази здравна карта и другите наредби към нея пред Върховния административен съд. Дежавю, нещо, което точно вече сте така го правили. Точно така, вече сме го правили. Това е по същата методика, същата здравна карта, каквато и Москов беше направил. Разликата е в броя на леглата, които се съкращават. Тук е малко повече. Това е първия път, тя отпадна точно защото не беше публикувана в Държавен вестник и се приложи. Сега би трябвало да я публикуват, но това не значи, че няма пороци. Тя има една поредица от пороци, заради които би трябвало да отпадне в съда по процедура. И за съжаление пак няма да се разгледа по същество. Кой е фундаменталният и порок по същество? Защото здравният министър Ананиев, който обеща, но така или иначе не обяви фундаментална промяна на българския здравен модел, министър Ананиев каза, не, това няма да бъде механизъм за да пестим пари в здравеопазването. На който Лекарския съюз, доктор Грозев включих по телефона, той каза, не, това не е вярно. Да, това е нещо по същество. Аз говорих и за пороците по процедура, че ще... И няма точно това да се разгледа по същество. Тъй като няма необходимите атрибути, за да се разгледа от съда по същество. Дали нарочно или случайно, една поредица от наредби се издават по 3, по 4 пъти от администрацията, след като съдът ги отхвърли. И аз това много ме учудва, как може и какво уважение към съда, когато отхвърли един документ, абсолютно същия, втори, трети път да излиза и съда пак да го отхвърля. Но това е друга тема. По същество, това за което ме питате, това е точно така, че по този начин ще се намалят парите за лечебните заведения. Касата и досега и винаги плащаше на преминал пациент. Преминал пациент, това е броя хоспитализации, те от няколко години са едно и също число. И по този начин, чрез бюджети, те се държат едно и също. Знаеме, че за последните 3 години има неплатена надлимитна дейност над 120 милиона лева към болниците. Още ли не е разплатена тази? Не. Има болници, които водят дела. Някои вече спечелиха дела и си взеха с лихвите и с разноските парите, но повечето дела върват в момента. Ето точно тук е, че лимитите на болниците фиксират един праг и всичко изработено над този праг не се като плаща. Финанси, не се плаща. Или поне се задържа плащането му, доколкото разбирам. Не се плаща. Ако мине през съда, тогава се... В случая да, защото съда взе такова решение. Но за тази година вече няма да може това, защото те вкараха това в закона, който никой не го спори пред Конституционния съд. Така кое? Че бюджетите на болниците и неплащането на надлимитната, т.е. вече трудно ще се оспорва в съда, т.е. няма да може да се оспорва. Но освен тия бюджети, имаме с тях едни хоспитализации, които са точно толкова. Касата, както казах, плаща върху преминал пациент. Тия пациенти, дали ще преминат на 5 легла, на 10 легла или на 100 легла, това си е проблем на лечебното заведение. Лечебното заведение може да има 100 легла, когато минават 40 пациента, ще получи парите за тия 40 пациента, които са преминали през лечебното и лекувани в лечебното заведение. Националната здравна карта лимитира и ограничава броя на леглата, за които плаща касата. Това трябва много точно да се разгледа. И всъщност така ли става? Да, че тя казва, като имаш 40... Министър обясни, той не реже леглата на болниците, той не ги съкращава. Това чрез картата. Как това, напротив, нали ви това казвате? Той намалява леглата, върху които ще плаща касата. Аха, тоест, досега сте имали определен брой хоспитализирани,
Сега обаче ще може, тъй като са фиксирани, престоят задължителен по клинични пътеки и вече като се ограничи броя на леглата, за които ще плаща касата, това значи, че касата ще плаща още по-малко. Ето тук не сме съгласни, че с това има няколко момента, които са изключително неблагоприятни, основно за пациентите. Това е ограничаване на достъпа до лечение на пациента. Плащано от здравната каса. Плащам. Защото иначе може свободно да се. Не, когато той няма достъп до плащане от здравната каса, трябва да извади парите си или от джоба, или да търси някакъв вариант. Здравни фондове и така нататък. Не, в друго лечебно заведение, където някак си не са пълни леглата, но така или иначе леглата са по области определени, така че даже и да сметнат и те сметнати за населението на една област. Тоест тук вече става и затрудняване на движението. Примерно в София се лекуват една много голяма част от цяла България и това е логично в цял свят. В големите градове е добрата медицина на технологично по-високо ниво, от която е необходима и тъй като така се концентрира лечението на да го наречем високотехнологично и специализирано. Така, и се ограничава достъпът, ще се ограничи достъпът до такова лечение и на хората от провинцията. Защо ми се струва, че министъра нещо каза от сорта, че няма ограничаване в София или греша на леглата? Няма намаляване на броя? Има намаляване, как да няма. Има намаляване, значително намаляване на леглата и в София. Здравната карта, която се изработи областната, в областната управа, от областната комисия прие, че леглата в София, които са необходими, не трябва да са по-малко от сега съществуващите. И така беше официално внесена. Но това беше променено. Това беше коригирано, въпреки че в закона ясно е казано, че националната здравна карта се състои от областните здравни карти, но тя, както и по времето на министър Москов, беше коригирана с моливчето от министър. Доктор Болтаджиев, колко ли пъти вече с вас говорим в това студио? Очаквахме тази голяма здравна реформа, обещана от фундаментална промяна на здравната система на България от министър Ананиев, който като финансист имаше надежди, че ще покаже някакъв друг тип модел. Какво стана? Всъщност, както доктор Хасърджиев каза, когато беше на вашето място, не може онази социалистическата здравна система, която беше настроена с частните вашите болници, да действа съвременно. Това е големия проблем. Да. Ние живеем в пазарна икономика и имаме едно наследство на държавни структури, и от тук се получава един голям конфликт, тъй като не беше направена приватизацията. Тя не е късно да се направи. Не е късно да се направи, да се създаде конкуренция. А защо си мисля, че вие постоянно дърпате към това? Значи, дори да бъде една система изцяло от частни субекти, здравни болници, въпросът е как се организира това нещо? Къде какви болници има? Къде какво се предлага? Не е само въпроса държавна и панацеята, не е изцяло частното. Конкуренцията може да определи. Няма значение от собствеността, никакво значение. Е точно това, което Хасърджиев казва. Това, че трябва да се мисли моделът, който да е различен. Моделът тръгна, беше заложен добре в началото модела, но той се изопачи и изврати с годините. Това ли имаше предвид Бойко Борисов, когато в Пловдив каза, ние даваме близо 5 милиарда лева, но има паразитиране на частните болници върху държавните и затова трябва прокуратурата да се заеме с това? Този проблем с държавните и частните не може механистично да се разглежда, тъй като случая във Враца, където ставаше въпрос за частната болница, се оказва, че държавната болница дължи
милиони 600 хиляди на частната. Айде сега ми кажете, кой кого е източвал в случая? Очевидно, държавната болница е източвала частната, за как да един частник длъжник позволява това? Ето видяхме финала, изгониха частната за модела частната блокира сметките на болницата. Какъв е модела, който трябва да се направи? Модела и изобщо трябва възможно да има, ли е? Да е точно в обратната посока, да се премахне свръхдържавната намеса. Държавата е стоварила едно туловище върху системата от свръхрегулации. Откъде ще дойдат необходимите средства? Пример... Извинявайте. Когато не е демонополизирана здравната каса. Защото, окей, частни болници, частни структури в по-малки градове, друг е въпрос е дали може да има частна спешна помощ и така нататък. Няма значение собствеността. Откъде ще дойде необходимото дофинансиране? Дофинансиране и в момента има 50% от джоба на пациентите. Това е дофинансиране, но тук не са виновни частните, защото по един доклад на БАН се установи, че в държавните доплащането е с 6% повече от частните. Държавните също са търговски дружества и същите механизми, както и частните, използват, те са строго определени в наредбите, по които искат доплащане. И още нещо има при държавните, даже което не се отчита, това е корупционната схема на по-ниското ниво. За подлога 5 лева, за инжекция 10 лева, т.е. плащания под масата на персонал. Но като цяло няма значение от собствеността. Важно е да има конкуренция, а не държавна намеса. Трябва да има конкуренция както на касите, т.е. да се демонополизира касата, т.е. да се създадат конкуриращи се здравни каси. Така също конкуренция на болниците. Аз ще ви дам пример с прословутата здравна карта, която сега излиза, която и преди излезе. Тя ограничава точно конкуренция. Тя е един от тия механизми, който ограничават. Има от 2011 година доклад, той е по поръчка на Европа, един доклад за конкуренцията. Това е на Комисията за защита на конкуренцията, много голям, много обширен върху здравеопазването и много прецизен доклад, в който много точно се казва и се анализира здравна карта с фиксиране на максимален брой легла, каквато е в момента, защото винаги е имала без фиксирана карта, че нарушава конкуренцията и противоречи на конкуренцията, което значи, че и против европейското законодателство. Въпросът е, кога ще дойде тази конкуренция на ниво здравни каси? Здравни каси и лечебни заведения. Да. И двете неща са. Защото пък конкуренцията между частните здравни каси ще контролира и конкуренцията между болниците, нали, което сега не е точно така. Да, точно така. Добре. И тогава ще се подобри и качеството и ще има оптимални цени. Само конкуренцията може да постигне това. Добре, много благодаря, доктор Николай Болтаджиев.